Имаме удоволствието да представим изложбата графика на Стоян Цанев и този начин даваме възможност на нашите почитатели да се докоснат до наистина неговото прекрасно графично творчество. Слава Богу, през 80-те и 90-те години галериите са съхранили голяма част от неговите графики и така това дава възможност, благодарение на контактите ни с галерията във Варна, с галерията за графично изкуство, както ние наричаме графичния кабинет. Въпреки това, че през това време на подготовка на изложбата, те пък подготвяха биеналето на графиката във Варна, но успяха да предоставят притежаваните от тях графики. Допълнихме също така картината и с творбите от художествена галерия Силистра. По този начин се заформи една ретроспекция на творческия път на графика Стоян Цанев от 70-те години, веднага след завръщането му от Полша, където той е учил графика, до към 90-те години, като през това време чрез 65 графики, които сме събрали, се проследява наистина творческите му търсения, как се избистря фигуративно-асоциативния му облик на неговите графики, своеобразна иконография, която той използва, изчистването на фигурите и образа до абстракция и до последните му графики, които включваме в изложбата, цветните литографии, които са изведени до чиста абстракция и до знак. Освен на графиките, което работата с тях беше действително вдъхновяващо за нашия екип, успяхме да подберем и да съберем малкото, за съжаление, негови интервюта и медийни изяви. И от тях пък изведохме няколко негови мисли или цитати от неговите интервюта, които смятаме, че с позицията така от отдалечаващо се време ще звучат все повече като мъдрости. Чрез тях той формира и обяснява собствения си светоглед, собствената си себеоценка и, разбира се, творческата му и житейска философия като творец. Една такава мисъл ние сме извели като мото на цялата изложба, а тя гласи простичко: може най-накрая да стигне момента, когато ще ударя една черта, ще се разпиша и това ще бъде, което според нас звучи съвсем категорично и определящо за неговия творчески път, който той следва до последно. И всъщност това е пътя на всеки творец към съвършенството и към гениалността, към която предполагам, че той през цялото време се е стремил и според нас е постигнал. Стоян Цанев е едно от имената в българското изобразително изкуство, което не само явно присъстваше повече от 40-те години на артистичната сцена, но по свой начин той поставяше и високите си критерии за естетика и за графично изкуство. Критерии, по които голяма част от художниците няколко поколения, вероятно са се учили, се резервирали. Доказателство за това е присъствието на толкова много поколение в залата, тъй като освен оценители, той уважава много ценени от поколенията. За мен е голяма чест да кажа няколко думи за тази изложба на Стоян Цанев. Тя тръгна от Варна с 50 произведения, които бяха от фонда на Варненската художествена галерия и на галерията за графично изкуство. Идеята ми беше тази изложба да се превърне в пътуваща и да премине през галериите в България,
като всяка една от тези галери ще добави нещо към Славон, което притежава. И по този начин да се получи една пълна картина, доколкото е възможно, за това, което притежава галерията в България с изкуството на времето нашата страница.